Гледате следобедния блок на канал 3, студио 3. Кристияна Стефанова и Даниел Михайлов оставаме с вас до 18. В днешния четвъртък ще стане ясно името на Будител 2014. Инициативата е на колегите от Радио FM+, като целта е да се фокусира вниманието върху личности, направили през изминалата година нещо стойностно и значимо с силно духовно послание и отзвук в медийното пространство. Още за тази инициатива разказват Ива Дойчинова, водеща в Радио FM+, и театрала Сани Санински. Най-напред, как решихте да стартирате кампанията Будител 2014 и каква е целта му? Предаването Иво от сутрин до обед се върна в ефир, в радиоефир, точно на 1 ноември преди 2 години. Не беше нарочно, в смисъл тогава решихме отново да се пробвам, да правя нещо ново и различно за радиоефира. И като погледнахме в бъдещето, решихме, че най-култовата дата е 1 ноември и въпреки, че нямахме готовност, се напънахме и изгряхме, именно защото смятаме, че това е един много красив български празник. Основната функция, според мен, на медиите и на радиото се остават тези. Те са просветителски. Кой каквото ще да ми разправя, че в момента забавлението взимало връх и сме длъжни да гледаме неща, които са много под нивото ни. Затова просто в културата на Радио FM Plus и в всичко, което ние някога сме правили, имало такъв тип будителство, независимо в какви аспекти. Така че миналата година се събрахме и решихме това да стане кауза на радиото, да намираме будителството днес, за да извадим този празник от леко възрожденската му краска, защото реално всяко едно време има нужда от хората, които стърчат отгоре, които помагат за събуждането и за активирането на страшно много човешка енергия в полза на доброто. Току-що бяхте гост в Радио FM+, при Ива Дойчинова. Какво е вашето отношение към този тип кампания? Това е една кампания, която в крайна сметка трябва да дава и да окуражава повече хора да намерят себе си. Да даде пример за нещо, което може да бъде изтълковано и като положително. Защото в момента изравянето някакси на положителни новини е трудно. Освен това, те са неинтересни положителните неща. А пък когато се касае и за възпитание, тогава стават и досадни. Разбирате ли, в тях няма никаква доза скандалност и точно в това е чара. Поздравление именно за това, да се търси градивно, да се търси активно, да се полагат усилия, да се намерят добрите примери. Защото добротата, както и скандала, изискват усилия. Но ние наблягаме майче повече на второто, нали, с повече усилия така влизаме в скандалите. Аз подкрепям кампанията, защото тя би довела до най-важното. До създаване и раждане на нови идеи. Те са в основата от тук нататък, не само идеи, и тяхната реализация. Това са хора, всичките са хора, които са, освен че са измислили нещо свое, те са положили безкрайно много усилия да го реализират. И това се различава. Да. Предполагам, че сте готови вече. Уважаеми колеги, благодаря ви за вниманието, с което удостоявате тези междинни преговори. Те са вече трети етап от преговорите ни с ГЕРБ и за първи път с реформаторския блок. Нищо ново, за съжаление, няма да мога да ви кажа. Това, което повтаряме вече 3 седмици след изборите, ние настояваме и смятам, че постигаме вече това. Преди да се говори за правителство, за съставяне на коалиция и каквото и да било, да се обединим около една програма. Дали ще бъде наречена програма за спасението на България, дали ще бъде наречена програма за стабилно управление, това е без значение. Важното е, колкото се може повече партии от парламента, да бъдат обединени около решаването на основните проблеми
на нашата родина, майка България. Така че това правихме и сега. Договорихме, че ни продължаваме преговорите по съгласуването на програмите и когато се състави програма, вече ще можем да се разпишем и оттам нататък да говорим за формата на управление. Доволни сме, че всъщност тази стратегия, която ние предлагахме още от веднага след изборите, беше приета и в момента продължава работата по това. Ако имате някакви въпроси за това. Да, добър ден на Радио К2, Денита Гацинска. Господин Симеонов, влязохте на преговори в стаята на ГЕРБ, но през различни врати с реформаторите. Личните ви интереси и амбиции по-силни ли са от националната ви отговорност? Благодаря. Този въпрос ме обижда. Лично за мене, както и за моите колеги, които много добре познавам, влизането в парламента е лишаване от определени свободи, лишаване от определени семейни ангажименти и най-вече прекъсване на участието в фирмите и прекратяване на дейността, която сме извършили. Така че ние сме влезли в парламента, за да изпълняваме своя дълг, своя патриотичен дълг. Господин Симеонов, бихте ли казали дали има сближаване вече след този пореден кръг от преговори или сте все още на същата страница, така да се каже, на която бяхте до днес? Не. Както знаете, вече имахме два кръга на преговори с контактни групи, преговарящи групи. Имахме също една среща на лидерите при господин Борисов в понеделник. Радваме това, че продължаваме разговорите по съгласуването на нашите програми. Тоест програмите... има напредък. Море? Има напредък някакво. Да, разбира се. Просто нищо не е станало. Нищо фатално не е станало. Както знаете, ние сме декларирали неведнъж, че ние сме за съгласуване на програми и оттам нататък да се съставя каквото си ще правителство. Въпросът е то да изпълнява тази съгласувана програма, чието изпълнение на тази програма ние много внимателно ще следим. С реформаторите да ви попитам, как сте с различията с тях? Стигнахте ли до консенсус по основните политики? За това кратко време, в което бяхме сега на тези разговори, всъщност препотвърдихме, че трябва да съгласуваме програмите. Това е. Нямаме кой знае какви детайли. Коментирахме, но бяха съвсем общи неща по програмите. Всъщност тази деловата, професионалната част по съгласуването те първа продължава. А бихте ли се отказали от част от нещата, които прокламирахте при откриването на сесията и които така скандализираха и господин Борисов и Европа? Значи тези две точки, които бяха претекста на господин Борисов да изрази несъгласие, всъщност лично господин Борисов не възрази срещу тях на преговорите в кабинета в централата на ГЕРБ. Точно тези две точки никой не ги оспори. Единствено имаше реакция по отношение на спешно изграждане на ракетни бази в Южна България, оборудване с ракети Земя-Земя. Единственото възражение беше няма да имаме толкова пари, толкова средства. И по тази причина се разбрахме този въпрос да се отложи за един по-късен етап от управлението на бъдещото правителство. Но никой от ГЕРБ не каза не, ние сме против. А днес говорихте ли това беше и причината тази точка да се остане в нашата програма. Днес говорихте ли за тези точки? Не сме говорили в конкретика. Говорихме днес за технологията, по която трябва да съгласуваме тези програми в един къс срок от буквално от няколко дена до началото на другата седмица. Господин Симеон. Да, в един общ документ. Значи трите програми, дай Боже и повече програми, нали? Ние не възразяваме срещу това да се включат и други партии, например от парламента, които имат желание да представят програмите си и да се опитаме да намерим общото между нас всички. Да, общото, с което ще успеем да изведем България или поне малко да направим крачка в посока извеждането на България от тежката криза, в която се намира. Според вас на тези разговори повече от 2 часа, т.е. 2 часа, ГЕРБ отстъпиха ли от вчерашната си позиция, изразена след разговора с Жозеф Дол, или не? Тоест, те вече приемат ли ви като партньор, или все още не ви приемат? Значи, няма повече да коментирам на господин Дол коментара, който всъщност не беше признак на особено добро политическо възпитание. Няма да го коментирам.
както и изказването на господин Борисов, в момента излизаме от преговори, на които, повтарям, съгласувахме по какъв начин да продължим обединяването на програмите. Още веднъж повтарям, не е въпрос в момента на това как ще бъде организирано управлението. Дали ще има коалиционно правителство, дали няма да има. Ние не желаем от самото начало да участваме с политически лица. Сме го заявяли 1000 пъти вече. Сега още веднъж го повтаряме. Ако бъдат поканени специалисти, ще ги предложим. Ако не бъдат, няма да се сърдим. За нас е най-важното да започнат практически стъпки за решаването на проблемите. Аз не ви попитах това. Попитах ви според вас, смятате ли вече, че ГЕРБ ви приемат като по-възможен партньор? И тук не говорим за формата на управление, а говорим за подкрепата, която вие им давате. Аз говоря за програма, а не за подкрепа на ГЕРБ. По същия начин, по същия начин ще ви отговоря, ако ме попитате, ще подкрепите ли евентуално БСП, на който бъде връщен втори мандат. Аз ще ви отговоря пак така. Много е важно каква програма ще съгласуваме. За нас няма значение дали ще бъде ГЕРБ, дали ще бъде БСП или някой друг. Важното е да има написана програма, по която да се тръгне да работи това правителство. А не да направим правителство от някакви ефектни колоритни личности и да вярваме, че те ще избавят България без да имат предварителен план по какво да работят. И може ли да дадете описание на експерт според вас? Някои други въпроси няма ли сега? Няма само смея да по... Ще ви дам отделно интервю, обещавам ви. Не искам отделно интервю. Искам да кажете само какво разбирате под експерт и под политическо лице. Експерт, депутат на Патриотичния фронт. Това, което примерно не е... Айде, какво да кажа? Това, което няма да бъде, например, господин Касабов, поставен като министър на икономиката. Той има журналистическо образование, филология. Такива хора, поставянето на политически фигури, на ръководни места в правителствата и на министерствата и агенциите, докараха България до положението, в което се намираме след 25 години демокрация. Това, когато слагаш не специалисти, а се слагаш сигурни хора, да си сигурен, че няма да се отклонят от твоята партийна линия. Не се прави така. Ние смятаме, че трябва да са отговорни специалисти. Който си разбира от транспорт, да си е министър на транспорта. Който е завършил, да речем, нещо свързано с образованието, да е в образованието. А не да ми слагат примерно медицинско лице, или пък завършила филология, ще ме слагат на младеща и спорта, какъвто скоро случай имаше, или някой, който никога не е работил в една област. Да. Господин Симеонов, да разбираме ли, че и след тази среща нямате никакъв конкретен резултат за обявяване, тъй като декларациите ви днес не се различават по нищо от тези преди един месец? Благодаря ви. С това вие подчертавате, че сме изключително последователна политическа сила. Ние сме политическа коалиция с гръбнак. Не се сменяме през един ден едно, утре друго, в други ден трето. Днеска ще имаме 3 времеви хоризонта за правителството, утре не, 4 години. Днеска приемаме програмата на Патриотичния фронт, утре ще дойде Чичко долу, ще ни дърпнем шишките и ще кажем не я приемаме, защото измисляме си тук два пункта и по тези пунктове ние не сме съгласни. Ако тези пунктове не бяхме вкарали в програмата, ще да се измислят някакви други. Така че ние сме предвидими, няма промяна в нашата позиция и така ще бъде, мога да ви обещая, и в следващите седмици. Преговорите очевидно продължават. Вие защо напуснахте по-рано? Защото продължават в този формат, в който станаха в кабинета. Защо? Защото имат да се съгласуват още програми, защото са малко назад с материала, разбирате ли? Те до момента ние с ГЕРБ имаме, както казах, 3 срещи и сме напаснали всичко. Уточнили сме по какво съвпадат нашите програми и по какво не съвпадат. Вече сме наясно. Сега те продължават тази работа да я правят с информаторите. Извинявайте, не успях да разбера. В крайна сметка тези, как да кажа, спорни точки за ракетните бази, за 6-годишните деца, които ще ги проверяваме, знаят ли, не знаят ли български, днеска бяха ли предмет на дискусия, ще ги оттеглите ли от програмата си? Бяха по-скоро предмет на коментиране. Така? Ние изразихме нашето недоволство от поведението на лидера на ГЕРБ, на който много малко му трябваше, за да промени отношението си към нашата програма, която предварително бяхме съгласували. Но тези точки, дали ще останат, дали няма да останат, зависи от 2 обстоятелства. Първото обстоятелство е как ще протече по-нататъчното съгласуване на програмите и доколко те няма да бъдат непреодолимо препятствие. Защото аз продължавам да твърдя, че всички български деца до 6 години трябва да знаят български език говоримо. Ако не знаят, те няма да са пълноценни първокласници. Няма да научат
нито математика, нито български език, нищо. Започват от нулата. Така че ние се държим на това, но не твърде категорично, че това нещо ще остане в общата програма. Ние сме готови на отстъпки, защото виждаме, че и другите страни са готови на отстъпки. И не мисля, че това е най-важното. След като 25 години допуснахме нашето образование да произвежда 18-годишни мучащи индивиди, които не ти разбират какво им казваш и не могат да си напишат името на български, естествено, че не може да очакваме всичко да се реши в рамките на тази седмица. И ако позволите още един уточняваш въпрос, понеже казахте, че сте не скарали, но направили забележка на господин Борисов, а означава ли, че той не казваме си мнението, не мога да му правя забележка. Не мога да му правя забележка на господин Борисов, казвам си мнението за него и че смятам, че постъпката му вчера не беше особено коректна. Това казвам. Това си е мое мнение. Мислям да приключваме, ако господин Диков, няма да зададе въпроса. Не, моля ви, още няколко въпроса. Да, имаме. Аз имам два въпроса, ако позволите. Първият по време на тези двучасови разговори от реформаторския блок повториха ли, че настояват три партии да застанат зад кабинета, декларация, която направиха преди няколко дни. И вторият въпрос ми е, по време отново на тези двучасови разговори, поставите ли си някакъв срок, кога тези консултации трябва да финишират, защото така може да се продължи. Да, казах ви до началото на другата седмица. По отношение на въпроса ви с реформаторския блок, просто трябва да ги питате тях. Не е коректно сега да какво били казали, какво не били казали. Все пак, вие сте на разговорите и става въпрос, че сте визиран като третия участник. Не съм авторизиран да изразявам позицията на реформаторския блок. След малко ще дойдат на трибунката. Добре, и колегата отсреща. Господин Симеонов, след като Джозеф Дол посети страната, промениха ли се отношенията между ГЕРБ и Патриотичния фронт? Как да се променят отношенията? Значи, тук няма любов и омраза. И ние, и те, и всички останали са избрани да бъдат в този парламент, за да решат тежките проблеми на България. Тук няма място за емоции, за чувства, за любов и омраза. Така че не мога да ви отговоря. Естествено, че сме леко засегнати, обидени от това поведение вчера, както на европейца Дол, който даже не си направил труда да се запознае с нашата програма, просто преразказва едни глупости, които са му написали 60 цигани в една петиция. Това е истината. Оттам тръгна всичко. Не сме особено доволни от поведението на господин Борисов, който не прояви достоинство на един доскорошен министър-председател и да му каже, ти нямаш право да се бъркаш в това, с кого ще правим преговори, но тяхно се работа. Това става на тяхната съвест. Ние продължаваме да сме същите, повтаряме същото, което сме говорили след изборите и ще вършим същото, което сме ви казали, че ще вършим. Няма никакво отвличие, няма никакво двусмислие. Ама той вчера ви нарече недопустим партньор заради тези неща. Кой? Недопустим ли сте? Господин Борисов каза за... Ами вие се направете извода, виждате къде сме били два часа, виждате откъде излизаме, решавайте дали сме допустим. Значи сте допустими вече. Просто е много неочетиво да отнемате думата на доена на журналистиката, господин Диков, който иска да зададе въпрос. Не, няма проблем. Проблемът е, молете се, отговорихте ли на изискванията на реформаторите, повтарям въпроса, защото според мен е важно. Ние ще ги питаме и тях. На кои изисквания на реформаторите? Те пред нас не са поставили изисквания, пред нас. Не са казали, искаме нещо. Искаме три партии да застанат зад кабинета. Не, не сме говорили за това. Говорихме само за програмата, за съставянето на един документ, който да можем да подпишем това всички партии. Това беше тяхното условие, за да... Питайте тях, съжалявам. Не сме говорили. Не сме говорили за това. Не сме говорили, Сашо. Добре. И какво чудно има? И те поставят като излишно условие и вие вътре. Ами питайте. Какво означава вътре? Обаче, какво значи вътре? Значи, според мен е по-важното да съгласуваме трите партии програми. Да се обърнем към някои други партии, ако решат да подкрепят тази обща програма, обща платформа, и тя да стане вече програмният документ на правителството. Правителството да изпълнява тази програма. Това е най-важното. Ами, другата седмица, в началото на другата седмица, беше поставен срок тази основни пунктове от програмите да бъдат вече съгласувани и да има някакъв суров документ за подписване. За пълен мандат ли говорим? Само за пълен мандат. Ние не сме еднодневки. Ние сме хора, които сме влезли в политиката да работим отговорно за времето, което е определил избирателя. 4 години. За това става просто. Аз, колкото разбирам, реформаторите поискаха вие активно да се включите в тая тройка балканска, а не да гледате отстрани... Съжалявам, че ви дадах думата, господин Диков. Пак тази аналогия с семейни, сексуални отношения, еротични. Дейте така. В края на краищата сте... Не, господин Диков, много ви моля. Това е начин на мислене.
Вие мислите така, разчепете, излезте от този еротичен модел на разсъждение. Вие говорите за любов, господин Симеонов. Не, не. Извинете. Казах, че няма любов и омраза преди малко. Не съм говорил. Извинете, ако... Преди малко да, казахме, но ще ви повторя, значи продължават без нас, защото има да се уточняват по точките още детайли реформаторите. Повтарям, нашата програма е съгласувана с ГЕРБ, тяхната програма е съгласувана с нас на първите срещи, които проведахме. Ние там сме си изяснили какво приемаме и какво не приемаме. Ако извинете последно, ако под общата програма, над общата програма пише коалиционно споразумение, ще го подпишете ли? Най-вероятно не. Ако пише. Държим да няма думата коалиция и съм сигурен, че колегите ще влязат в положение, защото вече сме го коментирали този въпрос. Прехвърляме се, уважаеми зрители, към стаята на ГЕРБ, където в всеки момент се очаква, ето, излизат и реформаторите Лукарски, Меглена Кунева и Радан Кънев. Нека да чуем какво ще кажат и от реформаторския блок. Прехвърляме се отново на трибунката, където ще чуем какво ще кажат от реформаторския блок. Вече се забелязва едно европейско поведение тук в парламента, да се говори на специализираното място за тези изявления тук в 43-то народно събрание. Ето виждате Радан Кънев, Меглена Кунева и Божидар Лукарски в компанията на Найден Зеленогорски и лидерът на БЗНС. Така че останете с канал 3 и живото ни включване тук от Народното събрание. Съвсем кратко ще бъде изявлението. Ние надявам се да не ви разочароваме. Проведохме много конструктивен, ползотворен разговор за структуриране на политическо мнозинство, бих казал европейско, реформаторско политическо мнозинство, зад програма за управление на бъдещо правителство на България. Господин Кънев, не може да се случи запис, обаче само ще ви много ли да го направим. Така, готови сме вече. Извинявайте. Добре, ще повторя. Обсъждахме и напреднахме много сериозно възможността за подписване на политическо споразумение за мнозинство, реформаторско мнозинство в следващото Народно събрание, което да застане зад общата правителствена програма. Участвахме трите политически формации, мандатоносителя ГЕРБ, Реформаторския блок и Патриотичния фронт. Има възможност за подписване на такова споразумение. Естествено, това може да стане само след като е готова програмата. След подписване на споразумение и уточняване на мнозинството, много бързо би следвало да се стигне и до проект за правителство на България, който да бъде подкрепен от това мнозинство, а възможно и от други политически сили, които не участват в него. Да разбираме ли правилно, господин Кънев, първо ще приключите с общата програма на трите партии, ГЕРБ, Реформаторски блок, Патриотичен фронт, и след това вече ще пристъпите към подписване на коалиционно споразумение? ГЕРБ и Реформаторския блок ще предложат управленска програма, отразяваща приоритетите на Патриотичния фронт, и около тази програма ще направим възможното, изглежда много голяма вероятността, да структурираме политическо мнозинство. След това, вече ако има такова политическо мнозинство, ще бъде предложен и структура и състав на правителство, разбира се. Някакъв срок поставихте ли си за тази задача? Поставихме си срокове, предпочитам да не ги коментираме, за да не се поставяме себе си в трудно положение пред медиите и пред публиката. Окончателните, достатъчно кратки и стегнати оперативни срокове, а окончателните срокове ги поставя Конституцията на Републиката. Така че те са ясни. Може ли така да обобщим, че вие с ГЕРБ ще сте коалиционни партньори, които ще разчитат твърдо на подкрепата на Патриотичния фронт, евентуално и на АБВ? Казахте, че сте отворени към други, които подкрепят приоритетите, но те ще са встрани, вие ще сте коалиционните партньори. Това ли е схемата? И дали реално до края на следващата седмица може да имаме правителство? Много, много е близо това, което казвате, до обсъжданата схема.
правителство, което по състава си да бъде двупартийно и мнозинство, подчертавам мнозинство в Народното събрание, скрепено с писмено споразумение, което да бъде най-малко трипартийно, да. Тоест сте отстъпили за правителство на малцинството. Обаче с мнозинство в парламент. Ако има мнозинство в парламента, няма правителство на малцинството. Извинявайте, Патриотичният фронт отговори ли на вашите искания? Какво поискахте от тях и какво се промени, за да вече да сте навити, да сте вътре в тройката? Тъй като ние никога не сме искали друго, освен мнозинство в 43-я парламент, може и въпроса не беше към нас. Ще има общ документ, който ще отразява приоритетите и очакваните гаранции на всички политически сили. Затова няколко пъти казвам разговора. Самия факт, че водим разговора в троен формат, разговора за сега е успешен, става дума за структуриране на мнозинство в 43-я парламент зад конкретна правителствена програма. Благодаря. Господин Кънев. Уважаеми зрители, наживо в ефира на канал 3 видяхте изявление след консултациите, които бяха проведени в парламентарната стая на ГЕРБ. С едно изречение, това, което може да се открои от политическото говорене и на Патриотичния фронт, и на Реформаторският блок, ще има структуриране на мнозинство, след което ще се премине към структуриране на състав за правителство. Това каза Радан Кънев. Валери Симеонов каза, че докато не стане готова програмата и не бъде представена, на този етап не може да се говори за подкрепа за кабинет, защото от Патриотичния фронт нямат необходимите експерти, нямат необходимите хора с капацитет, които да участват в управлението на страната. Така че от тук нататък най-вероятно това, което каза Радан Кънев, варианта за подписване на коалиционно споразумение между ГЕРБ и Реформаторския блок, което ще разчита на подкрепа на Патриотичния фронт и на АБВ. Както знаете, консултации от утре започват и в сградата на Дондуков 2 при президента Росен Плевнелиев. Партиите отново ще извъртят един цикъл от преговори, преди да стане ясно как точно ще бъде структурирано това мнозинство, което всъщност ще направи и състава на българското правителство. Това е за сега от тук, от сградата на Народното събрание. Ако има коментар от преговорният екип на ГЕРБ, разбира се, готови сме да ги излучим и тях наживо в ефира на канал 3. Така че към този момент така изглежда ситуацията. Все още няма ясно структуроопределящо мнозинство, но все по-близо до подписване на коалиционно споразумение между ГЕРБ и Реформаторския блок, с подкрепа от Патриотичния фронт и от АБВ. В този момент обаче виждам, че идва преговорният екип на ГЕРБ в лицето на Томислав Дончев и Румяна Бъчварова. Така че останете наживо с нашата програма и да чуем какво ще каже преговорният екип на ГЕРБ. Приключихме днешните преговори с двете политически сили, Реформаторския блок и Патриотичния фронт, и разисквахме основната и най-важна тема в този момент – политическата формула на следващото правителство. Наша твърда позиция е, че ние сме готови да подпишем коалиционно споразумение с Реформаторския блок, което ще включва общи приоритети, политическа рамка, структура и състав на следващия кабинет.
Това коалиционно споразумение ще бъде придружено от разработени програмни приоритети, за които ние търсим по-широка политическа подкрепа извън участниците в коалиционното споразумение. Поканата към Патриотичния фронт беше днес да видим тяхното разбиране за тази предложена формула и за възможността те да подкрепят програмата на следващото правителство, без да участват в него. Можем да кажем, че имаме общи виждания по този въпрос, но все още нямаме категорични позиции, които очакваме да получим след като представим готовия документ. Тоест това не е последния вариант, може и още да се измислят. Разширяването на формата на подкрепа ще представим и на други политически сили. Извинявайте, как Патриотичния фронт разчитате на неговата подкрепа при положение, че вчера Жозеф Дол заяви, че не е уместна и Патриотичния фронт ще направи ли компромиси в някои от точките си в програмата, като ракетните там постановки, 6 годишните деца и така нататък? Нека да поясня, разработва се програма, която би трябвало да е максималната доза компромис между предизборните програми на ГЕРБ и Реформаторския блок. Има 4 или 5 теми, които подлежат на изчистване. Това ще се случи в следващите няколко дни. Това е фундамента, основата на коалиционното споразумение с Реформаторския блок. В този формат ние при определени условия бихме приели подкрепа и от други парламентарно представени политически сили. Нека да уточня, че тук не сме в режим на сеядност. Ние не бихме приели подкрепа от всеки. И не бихме приели подкрепа на всяка цена. Това на първо място минава през пълно съгласие с всички тези цели и принципи, които ще фигурират в общата програма. На второ място има политически сили, които така или иначе дефинитивно са заявили подкрепа за кабинет. Въпреки това, някои от тях, тук визирам конкретно Движението за права и свободи, ние не можем да приемем подкрепата. Тоест, като част от предварителния формат има политически сили, чиято подкрепа бихме приели при определени условия и политически сили, чиято подкрепа нямаме възможност да приемем. Колкото до Реформаторския блок, имаме срок от няколко дни, понеделник вечерта или вторник сутринта, ние да представим окончателния текст на програмата и ако имаме категорична заявка от тяхна страна, че те биха се подписали под всички цели, тези и принципи от програмата, това е предпоставка тяхната подкрепа да бъде приета. Не е гаранция, казах, че е предпоставка. А дали може да уточните как вие ще наричате този кабинет? Коалиция на малцинството? Коалиция на малцинството с широка парламентарна подкрепа? Полумалцинство? Да изясним понятията първо. Втората формулировка, коалиция на малцинството, при търсене на по-широка парламентарна подкрепа, ми се струва удачно. Това означава, ще предположите ли тази част, второто споразумението, програмата, на всички парламентарни партии? Или ще бъде само адресирана до Патриотичния фронт и АБВ, например? В момента са водени разговори само с представителите на Патриотичния фронт. Дали е възможно на разширяване на формата 2 плюс 2, отговарям, че е възможно. Дали е гарантирано и дали са проведени разговори, дали има ангажимент за 2 плюс 2, отговорът е не. А коя може да е другата политическа сила, освен Патриотичния фронт и АБВ? ДПС ли остава? В смисъл БСП ви отказаха, а ДПС вие го изключвате, а АТАКА изключвате, значи остава ДПС или бъркаме? Със сигурност стана някакво объркане. Със сигурност стана някакво объркане. Изрично казахме 2 плюс 2 формат. Реформаторския блок и ГЕРБ. Патриотичен фронт. Да, извинявайте, мога грешка. Добре, и още нещо само да изясните, извинявайте. Понеже преди малко господин Симеонов на тази трибуна каза, че Жозеф Дол е говорил глупости, които са му поднесени от 60 циганина. Вие ще приемете ли такава подкрепа от такъв човек? И това дали го прави повече евроатлантически приемлив, когато гласува с вас само в парламента?
Не съм имал възможност да чуя казаното от него. Ако действително с тази оговорка буквално е казано същото, това не е добро начало на опита да бъде формирана коалиция на малцинството с по-широка парламентарна подкрепа. Това категорично не е добро начало. Това би ми било коментар. А за АБВ евентуално министри, един министър за АБВ възможно ли? Уточнение по същество. Ние каниме политическите сили да приемат нашата програма и принципи, а не да съвместно да провеждаме, да се коригираме съвместно. Така че, ако те приемат нашата програма и нашите политики, това мисля, че е едно добро. А един министър за АБВ възможен ли? Нека да проведем консултации с тях и ще имате отговор на този въпрос. Не трябва да предрешаваме отговора, който някой друг трябва да даде. Значи не е изключено. Нека да отбележа, че всички преговори за формиране на правителство имат три основни крачки. Първата крачка е политическата форма. Политическите сили, които участват или тези, които подкрепят един кабинет. Втората крачка е механизмите за вземане на решения. Третата крачка е структура на Министерски съвет и разпределение на отговорностите. Ние не можем да предпоставяме отговори, които са по същество част от третата крачка, без да сме изявяли първата. Господин Дончев, тъй като се разбра, че на тази среща сте си говорили предимно и основно за сближаване на програми, бихте ли казали какъв компромис сте склонни да предложите на Патриотичния фронт? Какъв компромис можете да направите с тяхната програма? Нещо, което да не е част от вашите приоритети. На първо място да уточня, че на нас условия не са ни поставени. Напротив, говорим за друг формат. Обща програма, която да бъде приета и да бъде подписана. Не само да бъде устно изразена подкрепа за нея, да бъде подписана от тези, които имат намерение и желание да осъществяват. А иначе като по-общ политически коментар, аз изцяло приемам тезата, не заради ситуацията изобщо, че в българския политически живот не на ниво риторика, а на ниво действия трябва да има един много по-силен патриотичен заряд. Не само на ниво риторика. Това изцяло го приемам. Това, което не може да бъде прието, е всяко действие, дори всяка дума, която би усложнила или проблематизирала отношенията с ключовите ни партньори и европейските институции. Тук компромис категорично не може да бъде правен. Жозеф Дол, не би ли каза, че не може патриотите да са в властта? Ние нямаме информация за това. Освен това, може би, понеже става въпрос за една нова формула, трябва да я обясняваме по-подробно. Да подкрепяш едно управление не означава да бъдеш във властта. Това е различна формула. Освен това, предвид напрегнатата ситуация и понякога емоционалните изказвания, това, от което има нужда към момента, е категорично изчистване на позициите на всеки. И тези дълги мъчителни разговори, които текат, са именно в тази посока. Може би, предвид нервната ситуация, някой да си позволява да казва нещо, което по принцип не мисли или не е част от програмите му намерения. Дали е така или не е така, ще знаем в рамките на началото на другата седмица. Аз не мога да предпоставя дали това ще се случи или няма да се случи. Напълно е възможно и да не се случи. Както казах, има граници, които ние няма как да преминем. И компромиси, които няма как да направим. На бъдещото правителство ще бъде една обща програма, доколкото разбирам. Точно така. От това място господин Борисов каза наскоро, че програмите нямат никакво значение, защото те няма нищо по-лесно от това да бъдат нарушавани. Как е клекнали пред това условие? Искаше на всяка цена лидери като гаранция, а сега виждаме, че ново 20. Аз не съм имал възможност да проследя въпросното изказване, но нека да напомня, че самият механизъм на носене на политическа отговорност предполага една политическа сила да излезе с цели, заявки, програма, да я следва и да бъде оценявана според това, дали успява да изпълни или не да изпълни програмата си. Колкото до въпросният коментар може би е ориентиран към още политически практики, да се заявява едно, да се прави друго, което претендиране са наш патент.
Господин Дончев, в тази обща програма, която подготвяте, колко процента от приоритетите на ГЕРБ ще залегне, колко на реформаторите, колко на патриотите? Ще има ли някакви все пак такива съотношения? Аз усещам, че има един силен уклон да кажа нещо като проценти и квоти. Няма нещо подобно. Факт е, че огромната част от документите има пълно съвпадане на позициите. Има няколко теми, по отношение на които е необходимо да се направи изчистване и да се разбере каква е финалната позиция. Тук може да споменем разликите по отношение на числеността на въоръжените сили, доколкото в нашата програма е записано, че тя се съхранява. В програмата на колегите е написано, че тя трябва да се намали. Този въпрос трябва да бъде затворен. Нямаме сходство по отношение на друга наша категорична предизборна заявка, именно сливането на НАП и агенция Митници. Тук също трябва да бъде постигнато съгласие. Нямаме все още съгласие по отношение на темата, свързана с възможността на местните власти да водят икономическа политика, т.е. различни ставки за някои данъци, в зависимост от икономическата конюнктура на съответното населено място. Това е тема, по отношение на която би следвало да има преговори, и не е до край затворен на темата. Едно категорично предложение от нашата програма е икономически стимули за утвърждаване на тридетния модел. Това е тема, която също трябва да бъде затворена. Не единствената, има още няколко, маркирах основните. Госпожо Бачварова, Допълня по повод на документа, който подготвяме. Той ще следва приоритетите, които сме обсъдили още на първия етап от консултациите. Смятаме, че те са основата, и към тях добавяме всички идеи, които имаме ние като политическа сила, основните, и там, където има нужда, допълваме, има съгласие с тези, които предлагат от Реформаторския блок. Те не са измерими в проценти или в квоти, просто защото в голямата си част съвпадат. Тъй като преди малко казахте, че да подкрепяш властта не означава, че си във властта. Тази ви позиция обаче коренно се различава с партийната позиция от преди една година, когато твърдяхте, че когато Волен Сидеров осигурява кворум, той дори гласуваше против решенията на кабинета Орешарски, е абсолютно недопустимо кабинет да зависи от националист. Какво се случва днес? Благодаря ви за този въпрос, защото виждам, че има изключителна потребност от уточнение. Подкрепата на Волен Сидеров за предишното управление беше скрита, той отричаше, и не бяха ясни регламентите, по които тя се получава. Ние искаме да избегнем това и затова предлагаме на две от останалите политически сили ясната програма с приоритети, които те да приемат. Тоест ще има пълна яснота и прозрачност за тази подкрепа, която получавам. Тоест Патриотичният фронт ще ви подкрепя абсолютно явно. Да, и ще го установи с подписа, ако реши, разбира се. Това синхронизирано ли е с СНП? Няма нужда да бъде синхронизирано с СНП. Защо не участва господин Борисов в преговорите? Борисов има и други задължения. Надявам се, че въпросът ви не е укор, че ние не движим добре преговорите, дори напротив. Укор е защо го няма господин Борисов на тези преговори и къде е в момента? Редно е да попитате него. В смисъл, нямам ангажимент да му движа програмата. Какво по-важно от вас да преговаряте? Имаме ли други въпроси? Не, отговорете на въпроса. Какво по-важно в случая от това? Аз ще ви отговоря. Ние имаме мандат да водиме преговорите. Лидерите се включват, това е нашето виждане, тогава, когато имаме решение за изход от тези преговори. А всички останали, това е тяхна преценка, че при тях преговорният екип съвпада с екипа от лидери. При нас решението е друго и то много добре работи в момента. Най-малкото е неуважително, госпожо Бачварова, и добре го знаете това. Това е ваше мнение, ние не мислим така. Ситуацията е динамична и какво ще има днес, утре, други ден, събота или неделя, не мога да ви кажа от сега. Това зависи от развитието на ситуацията. Събота и неделя категорично трябва да бъдат работни, защото има много работа завършена. Надявам се да признаете най-после, че категоричното искане на господин Борисов за лидерско участие в правителството е отпаднало. Не разбрах въпроса. Господин Борисов от тая... Ще ви съвсем категорично... Ще ви тази теза в края на преговорите.
Това отговор на този въпрос е свързан с окончателното изчистване на политическата формула. Благодаря ви, приключваме. Благодаря ви много. Видяхте на живо изявленията след консултациите между партия ГЕРБ, Реформаторския блок и Патриотичния фронт. Това, което стана ясно от всичко, което чухме, че най-вероятно следващата седмица ще има повече яснота. Реформаторския блок и ГЕРБ дали ще успеят да съставят правителство, а кой какви места ще вземе в него, това те първо предстои да разберем. Това, което каза съпредседателят на Патриотичния фронт Валери Симеонов е, че ще настояват да се говори за правителство, когато се обединят около обща програма, тя да бъде наречена програма за спасение на България. Все повече, колкото е възможно повече партии в парламента да бъдат обединени. Радан Кънев от Реформаторския блок каза, има възможност за подписване на споразумение за съставяне на правителство, след като е готова програмата и много бързо след това да се стигне до съставяне на кабинет. Видяхте го наживо, а след това говориха и представителите на ГЕРБ. Там Румяна Бъчварова беше категорична. Готови сме да подпишем коалиционно споразумение с Реформаторския блок. Това споразумение ще бъде придружено от разработени програми и приоритети, за които да търсим по-широка подкрепа. Поканата към Патриотичния фронт, според Румяна Бъчварова, е била за да видят тяхното разбиране за тяхната формула и възможността да подкрепят правителство без участие в него. Това е канал 3. Показваме ви наживо всичко най-важно, което се случва в държавата. Това беше причината да прекъснем днешното студио 3, за да ви покажем отзивите след преговорите между трите партии. Иначе студио 3 продължава след бройни минути. В студио 3 остава да видите. Може ли осиновеното дете да преживее безпроблемно прехода от биологичната майка към осиновителите си? Как да създадем топла, обгрижваща и уютна среда за новия член на семейството? Започнете деня си със сладко, за да ви е сладък денят. В царството на турските десерти прегрешенията са позволени и се сервират с ароматно кафе. Деси Жеблянова с поредно кулинарно изкушение. Развод ми дай или докато смъртта ни раздели. Ще се пренесе ли войната с топлофикация между съседите и кой ще плаща сметките за сградна инсталация? Новите предавания на Канал 3 стартират в ефира от 3 ноември. Кой ще пита и кой ще отговаря? Лицата, темите и гостите. В студио 3 след 17. Изчерпали са търпението на ГЕРБ след политическите сувалки и кога ще имаме ново правителство? Кой, с кого и как? Въпроси и отговори за напреднали. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.